Здравейте, приятели на Максат България, аз съм Борис, а с мен е... Колю, а.к.а. Деят. И това е следващия епизод на Терария. Долу в малко в дънжена. Време е да продължим в дънжена след последния епизод, където леко ни заклаха, обесиха, насякоха и така нататък. Да, и най-различни брутални работи. Сега е време да продължим. Тук да се справим с индианците. Да. Знаеш, Колю, графирал съм мястото, спри не знам. Спри за мъничко, да сложа Shadow Warp, пак че... Аз ще тараша малко книги, защото смисъл да украсяваме едно място. Ага, еми, взимай книжки, трябва да се чете. Окей, идвай. Идвам. Катка, трепа, бия кола. Съм по най-хубавите стълби. Чакай аз да слоя моето яхто оръжие. По-скоро ползвай мечето, тук ще е по-полезен, защото всичко е на близък бой. Така ли? Почти да, айде. Като има нещо с далечен, ще пускам четворка. Ех, то ако не е... Веда ти е кадно, са уби го с пушката. Така, Коло, целта ни е да намерим възможно колкото се може повече златни ключове и златни заключени съндъчета. Екстра. Това е твоята цел, моята цел е да оцелея. Да, твоята винаги. Като се начава. Окей, падай внимателно. А, уби го оня. Чакай, че пусам. Така. Аре, Коло. И си хилни. Боже. А, как си хилвам? Внимавай... Аз това не го уважавам. Внимавай, има такива... Да, виждаш. И гли, това са бли, това са будли. Пи колба. Ти изяде гъба, нали? Не знам кой е гъба. Кай, шакай това да мене просто скачай. Майка, ще паднеш. Оле, унимай! Череп! Не виждам къде сте ми тук, майне... Оле, боже! А! Охо! Майне, тук имам позит! Добре, чай, сплина ни трябва. Е, свърши ми манат. Ай, ще това има разлика. Аха, е, тук ми е гроба. А, тук съндъч, още едно съндъч, така, да видим какво има. О, митикъл! Коло! Да. Аз ще поточа малко. Оп. Човек, не знаеш какви яки работи на мен. Какъв си ти е? Уау, убих... Значи, убих го тоя с кирката, майна. Коло, ти току-що уби дънжън слайм, подчертавам. Така ли? Да. Хело не ми работи отново. Айде, бе. Така. Не, че нещо ма... Коля, как си толкова смежиран, бе? Ето, си правих малко... Бодлите в ние, внимавай с бодлите. Даже чакай. Имам идея. Айде да ги разрушим. Не можем. А, не можем, бе. Мислих, че тези скирки не може. Може, горе си всичко. Окей, боскай, сине, докато си... Да, така. Опа! Още бодли ли, бе? Ау! Дели, най-добрата броня за софткора, човеки и ти ни бият 26. Бере, Коли, не слизай. Може ще пипеш лека гърба, така. Ой, оправих се. О, сърце, ще взема. Добре, защо е сподък те фата си зелени топки кефт? Е. И отново отбелязвам, че си направих с G7 тур. Пак ли ти, за да нямам проблеми както... А, Коло, държ го то! Това ще се хвана. Ела на тук. Как... Ахо, чакай! Дали въобще не отразявам, че има такива човек. Дали предните пъти ще имах проблеми с G-то? Да, ти го пак. Коло, набираш си в такова, майна. И аз не виждам и ти не виждаш, ама дай да сме по-сърти, сега че ако умрем. Ах, умрем, става много лошо. Не се набери, само не се набери. Така. Сега го оправиш, това е хубаво. Озиме. Не, топа падна, гледай го, колко е просто. Вече ми е от G-то и нямам проблеми с... Да. Няма да минимизира играта за изкарва на да. Това добре, е... Добре, аз... от нас има съндъче. Уби готово. Браво.
Това това бадемеш би, бе. Кое, бе? Можеш ме помогнеш, нали? Още един. Аз слизам долу за съндъчето. Аз отивам за сърцето. Не слизай. Две съндъчета. Handgun... О, пистолет. Коло, метни ми един ключ. Какъв ключ? Аз нямам ключ, бе. Имаш златен ключ, знам, че уби Dungeon Slime. Ай, ти ги метна. Просто ви хвърля, ще ги дойда ги взема. Е. Е, добре, ще дойда, така ще дойда. А, трябва да намерим още Dungeon Slime. Е, да, един, добре. Ау! Ай, гледай го толкова пи нахален, е, я къш тук. Не слизам, не. Виждам отляво Dungeon Slime. Не, не слизай. Окона като пари, още един пистолет. Не е това, което ми трябва. Чай, Коло. Не ме изоставя, ява тука. Ява, ява. Или не, също. Да. Цаката е да намерим аз, Dungeon Slime. Ето трябва да го отрепим. Ама внимай. Ето дава златните ключове. Ау, и се прибив. Добре, Коло, внимай се, има хилядата игли тука. И аз се прибих на игла. На игла. Така, значи, някакви добием, просто ще си спестим болките. Прибягане и така нататък, не добиваш. Да. Може да дойдеш до мен. Така, добре, добре. Право бе. Коло набудли си пак. Коло набудли си. Най-чай ще ги добиете, я. Коля, там има капан. Не мърдай! Коля, хилни се ли ще упреш? Защо? Е, инвентаря ми сте на стъмен, бе. Окей. Коля, хилни се. Не мога. А, така не можеш. Нищо не мога да пия в момента. Добре. Огради се или нещо, не трябва да умираш. Няма да умра, спокойно. Добре, така, тук направих аз един голям кръг в момента. Много гениално, много гениално, просто нямам думи. Какво е капан там, ей? Ще взема. Присвоя. Хилвай си, хилвай си. А, проще, имаш ли празно място на кафето сварите? Не, нямам. Това е, може би, най-ненужното нещо. Нищо в момента няма не нужно. Пута вече обединихме това. А, ето го! Shadow Key! Сега ще мога да отварям съндъчетата в ада. Не, няма нищо не нужно. Да. И хубаво, че успяхме да обединим и това. Да, да. Черепа, Коло мърде от там. Да. Вижте, чай да сега събирам тук, нали, нещо против. Нямаш. А, какво не ми трябва, какво не ми трябва? Гравитационната почвенка задължително се паза, така. Окей. Сега ни трябват още Dungeon Slime-ове, за да още са ключове. Човек, пълен ми инвентара, май. И някакво място имаш ли? Имам. Вред. Пълен ще си имам. Окей, сега малко. Ява. Чай, че... Вземи ги... Така. Време да пуснам меч. Абе, спрете се малко, бе. Гее. Получай са. Това не ми трябва. Това го пази. Абе, ей, ще няма се телепортира, че ти бия. Толкова малко ми дава, бе. Кое? Тук е по-лошенката. Защо ти ядеш гъба или нещо друго? Ани. Кое ти имаш? Защо имам гъби аз в мен? Как те гледам... Добре, чай. Това е интересно за подаването. Не знам, искали ли тия гъби и пияй това, което ти давам. Аз имам по-лошенки, ама просто гъбите трябва да ги махна. Добре. Взимай от големите по-лошенки, защото така ще умреш. Аз ползвам то вече. Ох, това е изморителна работа, да мислиш докато това не ми трябва. А, това ще ми трябва. Пак ли? Да, тя ще ми трябва.
сребърни барове, 3 не ми интересува, 16 гъб и аз се махат от тука. А, тя съм ти ги хвърлил явно. Коло! Ще взема меч, ей! Ето. Няма да се хвърляш меч, няма да плачеш, ей. Бе, слизам надолу, ти се пази някакъв. О, аз стои на шиш, а не се чува какво ме демиджира. Като някакъв кутул. И аз търна съм дъжд, което изиска тук ключ. Да си ходим на думата. Коля тук иска някакъв леден ключ, май ще ходим някъде яво. Ще ходим на лед ли? Не знам, така изглежда. Имам Shadow Key. Ау. Ама аз съм пълен вече. Кой е Коля? Сложи хубава полшенка. Гъбите заминах. Браво, браво. Може да дойдеш към мен, ако искаш, защото аз имам леки затруднения. Чакай, че тука един ми прави мизери. Едно магиосни, че така се опитва да се прави на ново. Оля, аз заобикалям мафака. Ще опитам да намеря едно от стари... А, ето, съндъч намерих веднага. Еми, бълчай. Пани ми тя стре. Я! Абе, спи ме удръж, бе! Оле боже, аз ще умра, Коля, защото не гледам какво къде правя. Аз ще умра, ми се струва. Я, какво е това? О-хо-хо! Коля, само ще хареса майна. Това е оръжие, Коля. А, като онова, не се сещаш. Чай са. Ууу! Еееекало! Еко днеш, като ти намерих! Ще се патнеш по главата! Няма да... Какво хвърлиш? Кво? От те гео сами от където са. Където са зелените, къде светите? Ааа... Света са без да искам изпуснах някакво. Ай, що леко... Ела, ела. Охо! Те как се намират, бе? Гол стик, нали? Да. А, от медузи като цяло. Защото имам само 66. Вау. Коля, да виж кой намерих, човек. Това е просто картач. Бръснач картач, майна. Къде си? Под мен е някъде, идвам. Ау, ау! Сърце, Коля! Охо! Ай, ни да си искам. Това сърце? Не знам. Това сърце го взимам. Оли, нямам място. Поляме бомбите ни и трябва... Махай се, глупо. Всичко е гигант... Всичко е гигантски капан, майна. Колко кръв си? 280. Окей, за мен. Е, мога ли да пия скоро? Не. Какво то Water Candle, бе, оле. Я се махай от тука. Така. Да, това го махам, това го махам. Рескай се, Коля, идва, ако можеш. Аз тук набирам невероятни неща. И се чуя какво да хвърля. Добре, полшенките не ми трябва вече. Цака, Water Walking, просто не знаеш през къде ме. Вау. Не бе, какво беше това брутално умиране? Слайм. Така, тук малко летени прилагам на едни от новите бутуши Борисчо, къде ми направи. Мисля, че сте ги виждали, но не съм много сигурен. Още има ли епизод, Коля? Ами, може, аз не помня вече, човек. Такви неща, нещо не ми... Ааа, мелета, мелето! И да не имам The Emperor. Сега се опитам да те намер. Аз се опитвам да убия слайм, магиосник, няколко скелета и някакъв черебдет минава през стени. Ей, това е. Не е лесна работа. Изобщо при това. И идва още. Какво бук кендъл, бе, ей. Сина свиш... Коля, ако видиш някаква щица, майна просто отиди цъка и десен бутон на нея и махни от стената. Вече имам един Golden Key. Браво, аз имам 2-3 някакви. Тука слайм... Защото убих един слайм малко преди да умра. Още един Shadow Key. О, Коля, намерих ти за тебе Shadow ключ.
Какъв е, за къде е тоя Shadow? Shadow съндъците в Ада. Плюс това е сърце, което го използвах. Ако нямаш нито против. Не, не, няма проблем, взимай го. Да, ние така. Спрете да ме удряте! Аз съм с 280 кръвти, с колко си? 300 вече. Еми, няма нищо да другото е за мен. То колко беше? 600 беше макс? 500. А, да. Няма нищо. Валя, да видиш какъв мъркуч, майде съм ти приготвил. Така сега на къде бяхме? Окей, намерих ти нещо за тебе, много хубаво. Те няма ти пускат вече. Ей, то магиосни, как ма изненадва тук ми се прави на... Мани, аз тук едва му целявам, брата. Правя се на рамбо. Първа кръв. Еле, трябва да си пърнам работи в инвентара си. Махте с от мене! Трябва ми морама са, да намера някъде. Оле, аз съм се залепил за... За какво? За бодлите и се чу защо умирам. Браво, бе, гений! Така, тук няма нищо съм... Нямам ключ, Коля, трябваш ми бързо. Само да те намера, няма проблем. Значи май съм изпуснал някой съндъч, трябва да го придърси после зад кадър. Главно като цяло целта на дънжене да вземете съндъчите, които... Опа, капан! Това го видях. Видях, че ме идва, ама не видях откъде ме идва. Добре, бе. А, видях го откъде ме идва. Оле, пак ли имам гъби, бе? Не, бе, просто те гъби ма дразнат удивително. Астър са слайм. Няма слайм. А, ето слайм. Абе, стигаме си в порт, къде ще... Аре, идвайте, бе. Така, добре, имам по-шинки, защо ми зареди само 15 кръв? Аз ще ги бия с динамит. Добре, значи си на то край. Бум! О, махни това, бах. Айде, фъгълчето, фъгълчето! Как ви наръга. Оле, още едно сърце, Коля. Оле! Брутално. Я не мога взема, не мога взема. Окей, взема. Брутално. Пак ли умря? Не, по-лошо. Използвах огледалото. Ох, Коля. Просто днеска не ми е ден. Да. Няма нищо, и сега ще намеря спокойно. О, намерих още една пръскалка. Invisibility Potion. Няма ми видите. Хадукен. Do you do me? Do you do me. Или do you do everything. Мой английски е удивителен, ей. Търсах ви Potion. Имам 3 очи на Cthulhu, мая. Това ти кажа. Още 9. До и 30. Още 9 минути ли? Ага. Ау, прибих се. Отново ми трябва слайм. Тук има 3-4 съндъчета, майна. Аз сега ще дойда, ма... Идвам до някъде и вече ти губа ориентацията. Губа ориентация на къде. Нямаш ли карта, Еколо? Случайно, съвсем случайно. Не, изобщо. Не, така, нямам карта, нали. Само още едно сърце, Коля. Оле, Борис, че, тук е златна миничка. Окей, едното го използвам аз, защото си е поправо мое. Я кин Waterbolt, това изглежда приятна магията. Три критикъл хитчанс, окей. Пъкъвно се съндъч, ще разбира се. Махайте се, бе. Идвам към тебе, Коля, някак си. Е, лани, бе. Айде и ти ми е лани. Коля, слизай надолу, по тебе съм точно, даже те виждам.
Така. Така че аз съм другата страна точно. Скачай. Сегли, внимавай, само скачай, идвай долу. Аз преди малко бях тук, бе, и тук умрях. Добре, идвай наляво. Я искал си имам. Идвай, отключвай това. Аз ще паза ти го отключвай. А, как го отключваме? Десен бутон. Слагаме, имам два ключа. Да, десен бутон просто. Върху съм дърч, ще го отключваш. Ме кажи, кво има? 27 голстик и... Ръхто Блюе Мон. Бумон, окей. Това е като нова бол пърто. Да, е това, чудо. Дай, сега ще го тествам. На място на огледалото го сложих. Так, солидно е. Я ви какво друга, ти си лутнал всичко, окей. Приятно оръжие като цяло. Приятно, ама слабо. Дай си. Имам още един ключ в мен. Хилни се веднага. Оло. Тук е нещо. Добре. Това ли да отключвам? Да. Не можах. А, отключна бе. А, бе. 26 огнени. Една Water Walking Potion. 18 Glow Stick. И Cobalt Shield. Cobalt Shield. Да. Да. Armored Cobalt Shield. И една Water Potion. Да, не ме интересуват. Potion-ките не ме интересуват. Cobalt Shield ще го следим с още един череп и ще го сложим на едно от местата там. Това при такова премахва шанса да те бутат назад. А, слайм! Ти ми пазяваш го за хора. Ява тук, бе, ще запада, ще за хора ще изям. Аз сам. Окей, сега друго съм дъч. Чай се приближа малко картата да виждам какво става. Слизам надолу. Не е задължително да ме следваш. Чорът най-вероятно ще погина. А? Най-вероятно ще... О, съм дъч. Добре, още един Water Scepter, не мога да взема Glow Stick-овете даже. Така, плот не се... Не дължи за Glow Stick-овете? Не, вече са история. Само гледай да не умреш. Аз какво казвам тук? Окей, Коли, имаш правото да отживееш някакси. Имам Potion, добре се. Добре, златни ключа. А, имам два златни ключа още, какво права аз е? Аз нямам. Окей. Айди, тай ми вече сега право от... Къбях. Я е коснал. Опа, Коле, внимай се с въртящи си кръг. Чето, аз трябва да внимавам всъщност, то спеше отгоре. Той е тръгва след тебе, а не след мен. Той се върти по това, лъглите на дънжена. Между другото, тук в момента имам доста тъмни части и това, дори да включа F9-то пак е така. Да, и на мен ми бъгва понякога така. Не, това е заради фрапса. Странно. Дръпни си малко микрофона. Така? Май да. Да, по-добре. Добре, още една мурамаса. Годли мурамаса. Точно какво трябваш. Коло, вземи си сърцето, ако обичаш. Ето така. Мурамаса. Огни сте ли? Някои стъпи и тука. Пау. Абе. Така, там има някой друг съм държи. Коло няма място, майна. Аз имам места, давай, който трябва. Тествай това оръжие, може ти хареса. Как му името да... Аква Скептър. Чакай... Аха, да.
Ма не съм взел, бе, кога не стреля. Hellfire Arrow, да, да. Как е скиптера? Абе, добре, ама... Та, бъдеш на кей. Окей. Горски ключ, тук има нещо с горски ключ. Ку! Добре, имам още един златен ключ и виждам два слайма. Внимай как идваш, коле, тук е опасно. Сега гледай, гледай как се прави. Виждаш ли долу поста? Не бе, коле. Коле отгоре. Могам, коле. Аз се наливам така брутално, защото знам, че имам кръв. Аз наливам, защото виждам, че има срещу мен и такова да умра. Не, не, ако още един път умра просто за този епизод, просто... Макар, че епизода е към края си. Е, така да има, нали? По принцип трябва да... Ай, сега да те свършвам, имам от мен да минеш и го пустим още малко. Ние сме към края на дънжен, има още на 2-3 съндъчета и приключваме. Еми, иначе ще бъде в този епизод. И като свършим дънжена, отиваме в джунглата. Островите ги... Впрочем, приятели, острови след уния 4-5-те, където намерих, повече няма. Кое значи йог под кови за мене. Трябва да си от тараша от някъде. Само за мен ще има такова, нали? Да, май че... Само... Ама не, те за мен, на мен ми трябва, ама на тебе, като за какво те сега? Чай, що не мога да атакуваме? Как така не можеш да атакуваш, бе? О, да, тъпото проклятие на тия черепи. Така, сега... Е, да за малко... Борисчо отново. Няма как да ме намериш, аз съм много надолу. Сигурен ли си, Борис се? Бре, какъв е тоя кръпшен ки, бе? Някакъв компирам ключ е това, какво е що, бе? Това дори не знам пък какво е да бъде. Коле, усещам как ще има терария уики, майна. Кво? Усещам как ще има терария уики за включване на тия чудеси. За кои, бе? За съндъците, защото има едни съндъци, дето искат специално включване. О! Намерих златна монета. Екстра да... Каудрим една пошенка за пореден път. Защото значи просто... О, аз удрям една за пореден път, че... Е, че двама си ме раздили, бе, ей. Така, Борисе... Кво? Виждам те. Аз не. Аз ей се едвам. Аз търся последното едно-две съндъчета, майне, и ще приключваме. Ето тебе, коле. Аз не ти ли казах, че идвам, бе? Ти ме казвам, колко време ще се задържиш, коле? Добре, отясно ми не си. Ако ми сменя по-бързо оръжието, ще се задържа дълго. Ама аз натиснайте, то не ми сменя оръжието, нещо ми бави. Това е, защото едното още трябва, в принципа. Добре, аджба, не виждам... Ааа, ето къде не съм бил. Та-та-да, летим, от можем. Ау, капан. Така. Вау, вау, вау. Не, това беше за този епизод. Довиждане до следващия епизод, това е. Чао. Чао. Everything rides on tonight. Even if I've got 3 strikes, I'ma go for it. This moment.